Ето какво казва заместник-председателят на ВМРО и евродепутат Ангел Джамбазки за полицейското насилие пред България ОНЕР. По време на всички тези протести организаторите насърчаваха насилието и призоваха към насилие. Обаче, видяхте кадрите след малко, отново ще ги пуснем. Тези хора бяха на земята. Млади български граждани. Да, да. Те вече не представляваха проблем. Тези кадри са грозни. Те вече не представляваха опасност, ако щете. Няма спор. Бяха ритани, блъскани, сниманото момиче от служител. Това е особено грозно. Това е, ако нещо има, което мене лично ме бръстър се възмущава, е точно това. Аз, честно казано, мога да приема емоция в другите случаи. Мога да приема, че ако да речем цял ден е имало някакви събития, които са провокирали служителите на реда, да имат така, някаква повече емоция, която пак и недопустима. Но мога да го разбера. Не го приемам, но мога да го разбера. Но по отношение на това момиче на земята... Ето виждаме кадрите в момента. Много грозно. Трябва да се носи там наказателна отговорност. Сега, има повдигнати обвинения срещу четирима на обаче, този да, етап от Софийския. Това ще кажа нещо, което никой от тези, които ни гледат в момента, може би емоционално няма да разбере. Но да, това са грозни неща. Грозни кадри, грозни снимки. Но те имат контекст. Нещо се е случило много време, което може би е провокирало такава реакция. Пак казвам, не го оправдавам. То няма оправдание на това. Да, но нали, си говорим дали можем да разберем защо е само така. Мислите ли, че всички български полицаи са изроди, които бият хора? И категорично не. Това ли казваме сега? В нашото студио казваме сега, в момента всички български полицаи пребиват хора. Не, категорично не го казваме, господин Джамбазки. Говорим за конкретно тези лица, които упражняват. А конкретно нещо се е случило обаче. Нещо ги е провокирало според вас. Аз не помним какво се случи преди една година, не е толкова далече. А помним ли бомбите по служителите? Помним ли славата, да ги запалят и така нататък? Сега, може би тук няма хора, които да имат такива отношения и връзки, но аз твърда, че полицейските служители също имат семейство. Убеден съм в това. И когато някой трупа слама, за да ги запали, това нормално ли е? Нормално ли е организатор? Сега министър, днешен министър, жив човек министър, той казваше, време е да спрем да сме мирни, да отидем да ги избием. Или там нещо подобно. Министър е в момента. Организатор на протеста. Друг твърдян организатор. Биеше ги с палки, с тояги, хвърляше яйца, риби, каквото му хрумне. Тези хора насърчаваха насилието. Защо никой не призова тяхната отговорност? Кажете ми, ако ние с вас през ефира на тази, между другото, доста гледана телевизия, призовем за насилие, какво ще стане? Ние ще бъдем съучастници. От вас ще поискат отговорност и най-вероятно ще ви търсят някаква отговорност. Мене по политическа линия. А не може да се насърчава насилието или би трябвало да не се насърчава. Тези хора го правиха. И въпросният адвокат, и въпросният министър, те насърчаваха насилие много пъти. Те казваха, крайно време е да спрем да сме мирни.